Продължаваме решаването на задачи от основни построения с задача 27. Да се построи правоъгълен триъгълник под зададени два катета. Имаме две произволни отсечки, които да бъдат в случая нашите два катета. Построяваме произволна права. Издигаме от произволна точка върху правата перпендикуляр. Пренасяме единия катет АБ върху произволната права. И другия катет върху перпендикуляра, спуснат върху нея. Така построеният триъгълник FHG е търсеното решение на задачата.